моята приказка, за която мечтаях от малка. Аз съм най-голямата късметлийка, защото Денислав Русков се среща веднъж в живота. Флинки, ако имаше една цел или възможност да ловиш всичко, за което си мечтал, ще я грабнеш ли или ще я оставиш да ти се изплъзне? Аз съм я грабнала, защото винаги, независимо къде съм с теб, се чувствам вкъщи. Искрено вярвам, че искам да споделя всеки миг на щастие, всеки миг на забава, всеки тъжен миг, всеки тежък миг. Аз искам да го споделя с теб. Обявявам гражданският брак между Денислав Русков и Екатерина Рускова за сключен.